Запознаха се. Запознаха се, но много трудно бих могла да снимам клипче, за да разберете за какво говоря. Новият ни сом, лепящ сом, в момента не мога да ви дам точното наименование, защото това беше изненада за нас. Ето го. Много често срещани рибки, тези сомчета. Всички в нашия аквариум са миролюбиви рибки. Запознаха се с нашия сом, който сме кръстили Войчо Ваню. Децата се смеят, но да, така го кръстихме. Имаме... Не ми пречи. Както забелязвате, нашите деца са доста буйни и пречат за снимането на клипче, но това е само началото. Можете да видите новото ни сомче, другото ново сомче и лепящия сом скат в момента отзад. Запознаха се току-що с новия член. Това е другият нов член. Виждате? Черният сом. В момента всички риби го оглеждат, понеже е нов екземпляр. Пазете тишина. Защо? Ето, виждате запознанства с рибките. Всички го приветстват. И така. До нови срещи!